Какво е страхът? Това е много гадно чувство. В смисъл, не е яко да се страхуваш от нещо. Теб от какво те е страх? В принцип, ме е страх от нещо много тъпо. Паяци. Сигурно да знам, някак си ме плашат. Иначе ме е страх от това да загубя най-близките хора за мен. От какво се страхуват хората? От много неща. Всеки човек се страхува от различни неща. Ма някой ги е страх от тъмното, други болечки, някакви такива. Но някой ги е страх от края на света и така нататък. От много неща, всеки различно. Как се предпазваш от страхът? Човек не мисля, че е способен да се предпази от страха. Зависи какъв е страха. Но тъй не знам как се предпазва човек от страха. Аз лично се предпазвам, като се старая да не засягам близките хора, близките си. Да, нещо такова. Малко е трудно да се предпазиш от страха, защото това чувство, което ти изпитваш отвътре, няма как да го контролираш. И това мисля аз.